ето ни тук в ден 2 от нашите приключения в Кавала и намирам се тук пред една много интересна статуя, между другото, и България е замесена тук в тази история и ми беше много интересно да прочета за какво точно става въпрос. Всъщност тази статуя през 1941 година, когато българите са окупирали Кавала, е била изхвърлена, но нещо, което аз забелязах тук е, че като цяло и на трите езика, да, пише просто малко различни неща. Има някои неща, които на английски ги пише, ако искате паузирайте видеото, има някои неща, които на български ги пише и така се припокриват, но не са пълната картинка и двете неща. Не знам дали така просто са го превели. Доста интересно нещо и всъщност, сега като се замисля, 1941 година не е била толкова отдавна. Мисля, че до 1945 година последно Кавал е бил под български контрол или както те са написали тук. Българска окупация, макар че на английски пише българските завоеватели. Абе, на какъвто език го прочетеш, нали, различно думата, знаете, нашите са разузнавачи, техните са шпиони. Реално дядовците ни, прадядовците ни са били живи, когато този град е бил в територията на България. Много интересно нещо. И сега ще отидем да видим акведукта, за който ще поговорим. Всъщност, какво ще говорим? Просто ще го видим отблизо. Много интересно съоръжение. В миналото видео, нали, говорех за него. Това е един от основните монументи тук. Едно от... как се казва? Не монументи, ако... Една от основните забележителности тук в Кавала. Така че сега отиваме натам. След това ще видим в стария град какво се случва. И така, да, доста интересно, че и реално имаше неща тук на български, малко българска история и доста тъпо, че нашите предци са изхвърлили тази статуя в морето, поне от това, което аз прочетох. Така че да, сега отиваме натам. Нека видим какво се случва. Тук тръгнах да чета малко, ама са надраскали табелката хората, но всъщност акведукта за какво е построен? Това изглежда като някакво, нали, доста голямо съоръжение, тук даже пише, че 28 метра висока тази стена и може би си чуете, нали, за какво е, някакво укрепление, да се пазят, нали, от окупаторите, много различни причини може да има. Всъщност истината стои в името на акведукта, от аква, вода, всъщност това голямо съоръжение през около 16 век е построено, за да може да се пренася вода от единия край до другия и всъщност извън града Кавала. Сега не се е използвано, но мисля, че до последно преди 100 и нещо години се е използвал акведукта и е работил. Много впечатляващо, когато се стоиш до него, просто наистина не мога да си представя хората преди 600 години как са построили толкова голямо съоръжение. Мадам, мадам, this is same for picture, my job, my paint. Kjosenen, this is, yeah, this is for you. Шест и четири половина, десет и половина, десет евро. Това е 25, това е най-добрат. 35, това е подарък. 35 и това е 3,38, това е луния бама, 43, 40 и колко казах? 50. А вие сте от България? Аз в България се родих, но съм 35 години в Гърция. И как е тук? Не в Гърция, а извън България. В Германия 13 години и Холандия. Еми, за да стоя тук, издисам още да живе. Значи е добре. Вие ги рисувате тези неща? Аз ги правя, да. Те са там магазини ми е толкова готови. Сега чуй, какво ще направим? Ама искам добре да ме чуеш. Добре. Ще ти дам една бележка, да се знае, че това е купено от магазин. То пише, че е легал. Окей, добре. Но някой път, ако седнеш и някъде ти е кеф, където искаш, да нямаш проблема. Това ми е магазина, в който се продава легално си види канабис. Нека да ти е това тук, да се разбере, че не си дръпнал нещо от Амстердам. Okay, едно е едно, сега ме ти дам. Няма да ми даваш едно. Не, на тебе, на тебе ще дам. Мерси. Хайде, чао. Чао, лек ден. Чао, лек ден, аз съм синов. Ами, Пичо е най-якият сувенирен магазин. Реално го държи българка. И жената сама си рисува картините и ги продава тук. Така че, да, ето това е адреса. Капсали 2 е адреса. Ако идвате в Кавала, задължително елата да си вземете нещо от тук и да подкрепите жената. Много яки неща има. Всичко има тук. Това
пак си поръчахме гръцка салатка, този път изглежда по-различно. Много ми харесва това, че много големи парчета сирене слагат в салатката и ти си щупваш колкото си искаш сиренце при всяка една хапка. А не да ти на такива малки парченца и да отдолу на салатата заедно с всичките сопи. Гръцка бира, между другото, ми даваха. Та да, сега за първ път от доста време пия алкохол и е уникално, наистина. Yeah, for takeaway. It was amazing, but such big portions. Между другото, даваха ни десертчета сега, преди тръгване. По едно малко сладолетче да се почерпиме. Уникално, човек. Уникално. Я виж тук какво става. Тук влизаме. През тази малка дупчица. Опа, чакай, през тази малка дупчица не се пребиеме. И се вижда кавала тук. С ето такива стръмни изкачвания, изпускания е целият кавал. Ей, пичове, видяхте какво е. Свършихме сега с ресторанта, вече сме в центъра на града, махнахме се от стария град, макар че беше наистина много красиво там. И да, ресторанчето беше много яко, макар че не мога да произнеса името му и въобще не знам името му, но да, един от ресторантите в стария град като цяло. Беше много вкусна храната, макар че много големи порции, както видяхте, трябваше да си взем нещата за вкъщи, но много ми харесва това, че тук идват с едно шест вода, с хляб на масата и също така остават и десерт на края на някои места, което е много яко. В смисъл, наистина обслужването тук на клиентите е на топ ниво и съм много доволен. Хората са усмихнати, хората са комуникативни, хората не се мръщат и това ме прави мен също така щастлив като турист. И сега идва момента да ви разкажа една много интересна история, свързана с кавала, свързана с България също така, която за съжаление може би не знаете за нея. Аз също не знаех за тази история преди да дойда тук. Все пак се поинтересувах малко къде идвам, какво се е случило тук. Знаех, че кавала няколко пъти е бил на българска територия. Ми беше интересно, нали, какво се е случило свързано с България тук. В кавала, и това може би най-интересната история, която ако се беше случила някой друг народ, щеше да има сигурно филм, щеше да има сигурно сериал, може би цял свят щеше да знае даже за това нещо, защото е наистина много интересно и само 4 българи успяват да превземат целият град Кавала от турците през 1912 година. Само че тук започва духа вятър и аудиото е отвратително, затова записвам аудиото от вкъщи, за да чуете какво съм казал и даже ще добавя още сега. В крайна сметка през октомври месец 1912 година Пейо Яворов, Христо Чернопеев, Михаил Чаков и Йонко Въпцаров, да точно така Йонко Въпцаров, бащата на Никола Въпцаров, тръгват към Кавала. Първоначалната им идея е част от българската войска да се придвижи до Бяло море и да завземе Кавала. Но генерал Ковачев, който тогава е командващ на 2-ра пехотна тракийска дивизия и родопски отряд, отказва поради съмнение, че многобройни турски войски са се отправили към града. Затова четиримата сами решават да влезнат в Кавала, получавайки съгласието на генерала. Обличат се в офицерски униформи и се представят за преден отряд. С влизането им към града Яворов предупреждава турските пазачи, че ако не се предадат, ще бъдат убити от българската армия, която чака в близката гора. Това естествено е буф, защото българска армия в гората няма. Не след дълго те се озовават пред управляващите със същата заявка. След разговор с тях турците предават оръжията си с условието, че ще се гарантира живота и имуществото на мюсюлманското население. И така османският флаг е свален и се издига българското знаме. Както пише в спомените си Чаков, нито един от четиримата не е можел да повярва, че действително постъпката им е довела до положителен резултат. Изпратено е съобщение до генерал Ковачев за успешната мисия и 2 по-късно българска рота влиза в свободния град. Така, без да бъде изстрелян ни един куршум, Кавала бива освободен след 5 века османско иго от 4 български войводи – Пейо Яворов, Христо Чернопеев, Михаил Чаков и Йонко Въпцаров. За съжаление, аз разбрах за тази невероятна случка от нашата история чак когато дойдох в Кавала и търсех неща, свързани с българското минало. Вие какво мислите, дали това не е история, по която трябва да се направи филм, или пък поне да учат децата в училище на това, защото ето такива истории правят един народ силен.